Добър вечер! Добре дошли в предаването Тайни разговори в кухнята. На здраве! Каква случайност! И аз тук съм си приготвила малко. Така. За да пиете ли сте дошла на това интервю или за да ме питате нещо? Да, не знам вие защо сте тук. Защо вие ме поканихте? Кажете какво искате. Няма проблем. Не, аз... Дарих си глава. Вие изобщо имате ли глава? Имам, да, иначе на какво съм щяла да вържа тази прекрасна флога. Тази вечер ще си говорим за много важни, интересни теми и за това сме поканили нашият гост Стефка Точилкова. Моето име е Стефания Точилкова. Извинете, Стефани. Стефаника Точилкова. Прабаба ми ли се смеете, която е била производител на точилка? Да не караме нашите слушатели, зрители, които... Ние нямаме такива. Чакайте, загубих чуваемост. Моите съседи ме слушат. Точно тази стена е изключително... Ето тогава слушатели има. Защо ме лъжите? Има, но те чуват само мен. А вас не. Защото аз съм на слушалки. И в момента, тъй като загубихме, имаме технически проблеми, моите съседи чуват всичко, имат идеална чуваемост. Вие и съседи ли имате? Вие не живеехте ли в гората? Тук имаме много добро описание на билки, всякакви нужни за... Чакайте сега, вие тук за вас ли трябва да говорим за това интервю или за мен? Аз не мога да разбера. Вие в момента нарцистичничите. Как нарцистичниче, като се опитвам да подкарам разговора. На криво мисля, че закачихте картина. Или то вие имате визуална дислексия и това за вас не е никакъв проблем. Да, така е. Не, аз дислексия нямам. Може би... Не, всъщност имам, заради това обърках. Вашето име не беше... не беше грешка от моя страна. Така, днес, тази вечер в Тайни в кухнята сме се събрали все пак, за да разговаряме за темата за традиционното българско семейство и за това колко важно е двойките да споделят своите еднакви чифт чорапи, в които жената носи левият чорап от семейството, а мъжът носи десният, разбира се, по-силната страна. И исках вие да споделите вашата гледна точка. Ето я. Да. Към по-добър семейен живот ли води споделянето на чорапи? Виното води към по-добър начин на живот. За чорапите не мога да кажа нищо, тъй като ние имаме различни вкусове за чорапи. Ядете ли ги тези чорапи вие? Чорапите ги ядеме единствено на фурна. На фурна? На фурна на 180 градуса, на което... Ще споделите ли с нашите зрители как се прави... Това не е тази бутилка. Как се прави тесто за чорапи, защото... Вижте, вероятно за чорапи, специално от моята баба Точилка Точилкова. Не знам защо винаги така трябва да реагирате, когато аз говоря за моите прародители. Това е малко обидно, честно ви го казвам. Моята баба в завещание... Моята всъщност прабаба в завещание към нейната праправнучка Демека, аз още преди да се родя ме завещава тази рецепта. Тя е семейна тайна, няма как да споделя с вашите зрители. Мога само да споделя, че има брашно в рецептата. Добре, което не е малко все пак. Не е малко така да споделя това. Без брашно, как трябва да се направите чорапи? Не. Боже. Чорапите са си чорапи. Брашното е съвсем отделно. Това означава ли, че в рецептата за чорапи има и съставката на чорапи?
Те са чорапи върху канапенце от беконово тесто. Не мога. Ще изрежете този момент. Ще изрежете този момент, моля ви се. Кажете на вашите... Лайв сме, ама добре. Как така ще сме лайв? Аз не съм подписала договор за такова нещо. Вие никакъв договор не сте подписала, така Точно. че... Точно. Каквото е, това е. Когато пожелаете, може да напуснете нашите приказки в кухнята. Аз съм свикнала така или иначе да си говоря сама. Ама какви приказки на братя Грим ли, на Оскар Уелд ли, на Андерсен ли? За какви приказки? Не на приказки. Тази вечер специално от представител на семейството Чилкови. Вие изобщо не ми знаехте името, пък сега вече е представител на семейство и изкарахте нещо, което не знаехте за основна тема на вашето интервю. Не, аз дори само, за да ви покажа, аз съм се подготвила много сериозно за интервюто. Моята дислексия е сериозен проблем и вие не бива да се подигравате с това, за това, че обърквам името ви. Аз дори ви подготвих, не съм ви го поднесла, този подарък, една точилчица, специално. Извинете, но тази точилка е прекалено къса за моите стандарти. Значи точилка под 2 метра и 80 сантиметра. Аз не използвам. Това е джобна точилка. Често да ви кажа, тази точилка, така както я гледам, изглежда ми неизползвана. Не е използвана.